Здравейте хора, аз съм Мирко и ще правя клип на Clash of Clans. Така вижте колко по-развит съм от преди. Много. Вижте. Много по-развит съм, ще ми профила. Бабиан трети. Арчери на трети, гиганти на трети, гоблин на втори, бомбери на втори, балан на втори, уизарди на трети. И вече имам и дарк парака. Гледайте колко много голд имам и еликсир, не съм много добре. Така, ще ви покажа как атакувам всеки път с каква армия. Вместо бомбер, 5 барбирена и 130 арчера. А тук имам тези, които... Този колко само е ръшнат. Я съм ръшнат, но този много по-ръшнат от мен. И този е ръшнат. Този не е. Нападам такива мега силни с там хали отвънка. Да мога да им взема една звезда. Им дава по много пари. Голд, еликсир, дарк, еликсир. Се справя голд сторейдж. Още време. Например, ей като е, но няма да го нападна. Сам много, много, много време ще ми отнеми да те намеря някой. Много. Докът намера. Сега търся който унищожа. Съм като гледам на това база. А, той се става ми го взем на 100%. И вие харесвате клипа. Чигон са. Като гледам колко му е злоковна базата ми се гади. Аре, са никой няма намера, аз ви казвам. Този колко ръшнат беше. И този е доста ръшнат. Не, всичко му е на макс, не е ръшнат. Ари бе, станат 4 минути, аз кой да атакувам? Той няма да успея. Той няма да успея. Ще търся 4 минути, 5-6 сигурно, докато не намеря един. Охо, този колко само е ръшнат. Ето се ръшнат, аре бе, няма кой да намера, не. Този също е ръшнат. По огради. Беше му препара на тутос. На тъхато му на тоя. Майде. Колко те си изникнаха. Хава, искам да унищожа мои арчери. Там хава. Нещо за най-скупи, мен ми показа купите изобщо. Не, няма да мога да го взема. Не трябваше да го атакувам, аз съм така.
Mislim, najskupi. Vse mi je jedno. Potem imam pa 1250 na kopi. Ljudje se kot svet, da paš naprav armijo. Pa samo arčari, še poznam, da mi zunaj noč. Vzete v този клан с покани и се ви приемат, ако имате над 1200 купи. Ето. Но в ларовете сме мега зле, честно ви казвам. Всеки лар губим, много малко ларове имаме победени. Вижте, вижте, силни сме, имаме 3 танка 11. И така. Ето, вижте, вече могат да ми донейтват и дракони. Аз съм написал така болър. Ще напиша дракон. Дракон. Те ще ми донейтват като видео. Така. Ще покажа един, който съм се абонирал за него. Снима клипове, но не е той. Бича. И пък е той. Но това беше 336 левел. Не, 363 левел. То снима тая спелка. Дед за това. И колко вече съм на 5 левел. Не са на макс. Па изглежда макс над всичко. Той е много яко. Аз си изтеглих с хак. И ми се цепна телефона. Шегон съм. Не се цепна. Прецака се. И го оправих. Абонирайте се за мен. Ако искате да снимам още клипове на Clash of Clans, напишете отдолу на коментарите. Имам и Тесла. Напишете отдолу на коментарите на каква точно игра искате да снимам. Виждате, в момента ми се прави Dark Elixir Storage. Имам и Dark Baraka. Вече го казах. И ми се апгрейдва Archer Tower на 6 левел. На 6 левел става на 7. През това време, докато колкото време ми стигне, ще направя една ларда. Колкото време ми стигне, то всъщност няма да ми стигне. Например, един танк. Това сега ще ви покажа каква точно трябва да ви бъде. Тази е силна. Dark Elixir, това трябва да бъде тук. Клан Касала. Таверите. Тук може да сложите един еликсир на 10. Не съм толкова подсилен с много неща. Не съм макснал много неща. Но сега вече ги максвам. И много, много голд имам. Мога да скоро мога да правя танхала се, но не искам. Справя една базичка. Мен не ми пука за купити. Изобщо даже. Пука ми само като стана. Там, дето ме дават да мина титана. Ти ще бъде на утрона. Ай, ай, са няма правят. Така, надявам се да ви е харесал клипът. Абонирайте се за мен!
Харесвайте клипът, коментирайте. Аз ще направя само една моя атака. Да видите, с Валкирия. Ето, този реших да нападна. Тук пуснах валкириите. Виждате, бих му това валкириите. Валкири, че трябва ми бъдеха най-дъщина. Това му бяха падонейт, нали да не казвам. Виждате, какво му беше извън това? И дори не го видях. Но пуснах пак тук барберен. Да. Валкири, че загинаха, мале. Аз тук победих и забравих. Не. Мортъра унищожи всичко в буквалния смисъл. И така, хора, надявам се да ви харесва. Бъдете с мен и в другия ми клип. И чао от мен.